Представяме ви модел Cottage Plus. Той е с размери 6 на 5 метра или общо 30 квадратни метра. Външно къщата е със семпъл и функционален вид, облечена с красива дървена наперия и покрив покрит с бърдолин и друго стенно или покривно покритие по ваше желание. 4 прозореца осигуряват достъпа на естествена светлина във всички части на къщата. Вътрешното пространство е разделено на 3 помещения – кухня с трапезария, баня с тоалетна и голяма спалня. Кухнята е компактна, позволявайки монтирането на необходимите ви уреди и мебели. Тя може да се аранжира по начин подходящ и удобен за вас. Трапезарията е важна част от всеки нов и съвременен дом. За нея сме отделили достатъчно пространство, като 3 души могат да използват без никакъв проблем. Банята с тоалетна е малка, но има всичко необходимо. Спалната е просторна, като може да побере огромно легло с шкафчета и гардероб. Допълнително има и работно бюро за компютър, четене и работа. Невероятно е, че само в 30 квадратни метра могат да се разположат толкова неща. Замислете си колко пространство използвате всеки ден и каква цена сте платили за него. Тази малка къща е в пъти по-евтина. Посетете нашия уебсайт и се свържете с нас за повече информация.